Специално терапията с дуфастон представлява прогестеронов препарат, който ние изписваме за регулиране на менструален цикъл или ако е настъпила бременност, за това тази бременност да се развива правилно и да не настъпи спонтанен аборт. А иначе, ако няма бременност, самия дуфастон се приема примерно за 10 дни, както стандартно го изписваме. Като го спрете, на втори-трети ден е нормално да получите така нареченото отпадно кървене, де-факто. И реално от тези дни, в които имате генитално кървене, от първия ден броите следващите дни, да речем 15-16, след които трябва да се започне или продължи, да речем, вторият курс на лечение с дуфастон. Поне срокът, за който се изписва, е от порядъка на 3 месеца.